Поредна трета лекция за Parvel. И всъщност миналия път казахме, че започваме да кодим всъщност самата системка за самата системка CMS, т.е. Content Management System. И всъщност ще започнем с логин формата. И нека всъщност да видим базата до къде я направихме. Трябва да си пусна само сървърът. А, виждате ли конзолата какво пише? Добре, защото ще ни потрябва по някое време. А може да смъкнеш да... Аха! Продължаваме с пълна сила напред. Вече би трябвало да си влезна в профил след като си пуснах. И си въведа правилната парола. Така. Сега тук ще използвам едно ново идея, което се казва PHP Storm, което е много яко. Плаща се обаче много яко и си има всъщност... Има си... безплатна версия. Мисля, че беше trial всъщност. И... И така, само ще увелича шифта да бъде 20. О! Бъде 20. Всъщност, няма да видя, я да пусна сървърът. Помните ли как се казваше... Как се пускаше сървъра? С artisan и команда serve. И по този начин пуска някакъв development сървър на порт, в случая by default е 8000. И пишете localhost 8000 и хоп, излиза. За сега единствено имаме формула за логин, затова излиза формата за логин. Сега нека да припомня как стояха нещата. Значи преди това да ни се покаже, първо Laravel използва MVC. MVC означава, че приложението е разделено в 4 основни компонента, т.е. 3 основни компонента, модели, в Vue-та, в контролери. Най-простото е Vue-то. Vue-то е някакъв прост HTML, който бива хвърлен към потребителя. В случая Vue-тата в Laravel се намират в главната папка, след това папка Resources, Views и в тази папка, като логина ни е в Auth-Login. Нали, ние така сме си усложили и тук бутаме някакъв HTML с в случая HTML генератор. Така? Ще го сложа на така по-хубаво да се вижда. Това ни е Vue-то. Следващия компонент са моделите, като моделите се намират директно в папката App и тук класовете. Моделите, те всъщност при тях общо взето те ни правят връзката с базата данни, т.е. не че ни правят връзката база с данни, но примерно говорим за потребители. Имаме модел потребители, който се грижи за потребителите и тяхното съхранение в базата данни, тяхното изличане от базата данни, тяхната обработка от базата данни и така нататък. И третият компонент са контролерите, като в Laravel контролерите се намират в папката App, HTTP Controllers. И всъщност контролерите взимат входния резултат от потребителя, какво иска потребителя, използват информация от базата, т.е. чрез моделите и връщат чрез Vue-тата тази информация. Естествено, може да се върне единствено някакъв масив или някакъв JSON, но това вече са така по-advanced неща, по-напреднали неща, които всъщност ще видим, че сега може би ще ни се наложи да ги употребим. Логин форма. Имаме логин форма. Обаче, преди да в Laravel нещата са устроени така, че преди да се стигне до контролера, има едни фалчета, едни неща, които се наричат routers, routes по-скоро, в които всъщност се описва всеки един адрес до кой контролер, до кой метод на контролера сочи. Примерно, раута с get параметър, с HTTP get параметър, out наклонена login, сочи до контролера out controller, ето го out controller, и тук метода login. Обаче секунда само да видя как да задам тоест PHP Storm set line set from lines
Само да видя как се настройваш. Hermann. Hermann. Така. Open ID, editor. Editor page, file settings. File. Settings. Айде, settings, settings. Айде, бе, default settings. Editor. Code style. Settings editor. Аха. Editor general. Не бе, не е това. Скоро това. Font. И от тук някакъв. Само да видя как се задава. Font general. О, боже. Айде. Font. А. Хм. With control size. If this is selected, a particular running. Хм. Странно, не работи. General background. Хайде бе. Zooming. To enable on the editor page, make sure that change font zoom. Zoom, hide, hide. Zoom key map window. Zoom actual size. Не, не ме интересуват. Аха, change font. Command. И какво така ли е? To reset shift-а. Appearance. Size. Окей, добре, няма използваме Pitch Piston, ще си използваме това другото. Което се казваше Atom. Atom. Atom е много хубав едитор, който вече сме ползвали, знаем как се ползва и няма да имаме тези проблеми. И всъщност бутам просто папката тук и кажи речи, това е всичко. Йей, работи. Виждали си? Окей. Сега. Това е view-то, така както казах, за да се стигне до auth login. Пишем route get out login като първи параметър, като втори параметър route controller login. Така, следващият компонент, който имаме, са те наречените middlewares. Секунда. Увелича още малко. Чакай да намаля, защото е. Така, виждали се? Добре. Middleware, какво бяха? Помните ли? Това пък е нещо. Нека да направим. Значи, потребителят, т.е. клиента, това е клиента, прави заявка. И тази заявка да отиде до раута, бива извършен те нареченият middleware. Ако този middleware върне true, потребителят бива насочен към раута и вече от раута бива насочен към кое? Към кое бива насочен? Окей, тук раутер, вижте какво пише. Към кое насочва потребителя? Смело, смело. До? До кое? До? Не те чу. Логин въпрос.
Ама, не, не, идете до... След като стигне до раута, в случая, той какво бива извикано след това? Контролер. Ето, бива извикан този контролер. В случая out controller. В другия случай welcome controller index. И бива извикан самият контролер. Добре, в принцип, не е ли самият раут, който извика макрото? В смисъл, след като стигне раут, тогава ще отива в middleware. Да. Не, идеята е, че, виж сега, преди да стигне до тук, до тези раутове, това е групиране. Тоест, да, първо да бива извикан самия middleware и след това бива извикан самия раут. И така. Значи, преди да стигне до раут, има middleware и тези две неща се извикат преди да стигне до контролера. И сега в случая middleware-ите ни са в HTTP middleware, като middleware out се намира в класа Authenticate. И ето, при самото хендълване, това било извикано при самата заявка. И се прави проверка, ако потребителят е гост. И ако имаме AJAX, връща този текст. Ако нямаме AJAX, ще обясним по-нататък какво е AJAX. Го пренасочваме към Outlogin, в противен случай си му връщаме заявка, следващата заявка. Така. Сега няма подробно да се обясняваме в тия middleware и как се пише така нататък. Идеята е, че за авторизация ни трябва middleware out. Следващото нещо, ето тези, кога ще биде извикан ей това наклонената черта. Тоест, кога, ако се опитам да заредя директно наклонена черта, ще ми се отвори тази наклонена черта. А няма да ме пренасочва към Outlogin. Вижте. Когато middleware out, всъщност, върне next request, а той връща next request, когато потребителя не е гост. Тоест, да, когато не е гост и се влязва в профил. Сега, ако тези неща ги коментирам и се опитам да заредя началната страница, то тя без никакъв проблем ще ми се отвори. Обаче, welcome. It's 15 hours. Знаете, че е 3 часа. Обаче в welcome controller, в индекса връщаме, нека да върнем просто усмивчица, ето така. Ето. Но когато се опитам да заредя outlogin, си ми зарежда формата за вход. Идеята е, че ако middleware-ът ни върне next request, то тогава си била изпълнена заявка. В противен случай си биват изпълнени тук нещата отгоре, които биват казани. И ето. Така си е, така си ми пренасочва към логин формата. Сега нека направим самата логин форма. Обаче първо трябва да направим формата за регистрация, като се замисля. Затова под формата за вход ще имаме форма за линк за пардон. Си за регистрация, което ще води до out register. И тук ще кажем, нали, регистрация. Ето, линче за регистрация. Сега като кликнем, ни казва not found HTTP exception. И кажи речи, това означава грешка 404. Тоест, че ресурсът не е намерен. Защо не е намерен? Някъде да сме казали out register към къде води? Описали ли сме го? Какво? Еми не сме, трябва да го опишем. С това просто пишем out register и тук пишем register. Сега като призаредим, пък ще каже, че метода register не съществува. Method register doesn't exist. Затова просто този метод ще си го създадем, ще си отидем в out controller и ще си напишем public function register, който ще ни връща view-то out register. И всъщност, когато тук ще само ще кажа едно h1 register. Ето, връща ни без никакъв проблем. Сега обаче, ако имаме тук още някакви, които ако методът, т.е. ако ето тази част от URL адреса винаги съответства на ето този метод,
и ги описваме, и тук, примерно, имаме Register 2, който води към метод Register 2, или пък хай нещо по-реалистично. Имаме Lost Password, и тук имаме Lost-Password. И тук, ако трябва да ги описваме, става шитово, т.е. глупаво е. Има един по-лесен вариант, който всъщност, нека напишем Laravel 5.0 Routing to Controller. Resource Controllers. И всъщност тук, търсейки, ще видим, че има рутиране, Routing. Опа, само да го видя къде беше. Който е към даден ресурс. Обаче това е RESTful, което ни ми върши. Но има ето тук едно, което се казва Route Controller. Аха, ето да. Ето това ни трябва. Laravel allows you to easily define a single route to handle every action in a controller. First define the route using Route Controller. И какво ще направим по този начин? Ще напишем Route Controller out, запетая out controller. И всъщност вижте сега. Като тръгна да зареждам директно out, ще ми каже not found HTTP exception, поради простата причина, че някакво си спомня. Ако напишем out на колена логин, пак ще ми каже същото нещо. Защото... А, не, връща ми нещо друго. Връща ми controller method not found. Затова, ето тук, вместо логин, ще го променим на get login. И хоп, промени си. Ако заявката ни бъде post, тук трябва какво да стане? Post login. Нека post login ще го оставим ето тук за след малко. Public function post login, тъй като ще ни е необходим. Така сум. Register. Как да го достъпим? Пишем register. Обаче пак казва controller method not found. На какво трябва да го променим? На get register. И без никакъв проблем зарежда. Ако имаме lost password, вижте, lost-password. Как трябва да ни се казва методът? Казвайте. Get lost password. Забележете, че е в camel case. И тук ще кажа, нали, sum. Ето така. Тъй като все още не съм направил. Всъщност, идеята е, че когато е с тирета, защото в URL-ите трябва да се пишат с тирета, принципно, празно, когато имаме място, вместо тире пишем, махаме тирето и следващата дума я правим с главна и става lost password. Просто предслагаме get, главна буква lost password. Ако имаме тук, примерно телефон, как ще ни се казва метода? Нека тук ще го направим. Get телефон. Това сванахте ли го? Сванахте ли го или да го обясня пак? Така, продължавам нататък. Сега, нека направим регистрация. Out на колена регистр. Какво ни трябва за форма за регистрация? Пак си отваряме форма. Form open. Тук казваме method. Нали, това си ни е масивче вътре. Обаче трябва да... Ето така. Накрая си затваряме формата. Form close. Да видим дали не се генерира. Това нещо. Сега, div class form group. Това не е за по-нататъчно стилизиране с bootstrap. Имаме първото, което нещо ни трябва, ни е някакъв label. Всъщност то как беше? Form label ли беше? Form label. Какво е името на лейбълът? Това не има на... Не, първият параметр какъв беше?
Съвпада с ID-то? Да, мисля. Не, би трябва обратното. Значи трябва ни по 3 бита да, име и като втори параметър би трябвало да ни бъде юзернейм. Чувствам по този начин ние... А, обратно. Окей, значи пишем първо юзернейм, след това потребителско име. Вие сега, спект елемент, лейбъл for username. Да, да, така е. Потребителско име. До него имаме текстово поле, което беше form text, нали така? Тук е username, запетая, стойност по подразбиране нямаме, нали така? И тук му описваме, че имаме класа form control и ID username. И ето, потребителско име, цъкна и се свързва. Дай да видя. Дай ми на логин. А, също. Може да зумиш малко просто. Само ще чакай. По този начин. Тъй като се съпава. Какви други полета ни трябват? Парола. Парола, т.е. пасворд, парола, пасворд и това е пасворд, то няма стойност, това мисля, че това. Долу да е пасворд. Стана. Мисля, че айдито го сега като... Не, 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 трябва, трябва. А! О, яко, това не го знаех. Супер, говоря много. Да, т.е. не е необходимо ID-то да го пишем. Да, то само се... Ако няма лейбъл. Да видим. Да, да, няма. Е, супер, това е много яко. Това не го знаех. Супер, перфектно. Това вече го знам. Така. И още едно поле ни трябва. Всъщност две полета още. Repeat password. Защото винаги повтаряме паролата. Повтори паролата. Repeat password. И кажи речи, ни трябва още едно поле, обаче то вече е за какво? Submit button. За какво ни имейл? Ние не искаме имейл, май. Или искаме? Искаме ли? Помните ли как си казваш таблицата? Diary, diary, 2 login system. Structure. Нямаме, не искаме имейл. Form submit. И регистрирай се. И нека на това да му дадем един клас за по-нататъчна стилизация. Клас button primary ключ елементите. Абсолютно да. И тук да му сложа до него един URL, който да води към alt наклонена login с клас button default и тук да си е просто вход. Малко по-късно ще видите за какво ги правят тези класове. Всъщност не е проблем и сега да ги направим, тъкмо ще спестим доста код. Значи, вижте сега. Идеята е, когато пишем приложение, имаме повтарящо се съдържание. Тоест, ако приемем, че структурата на сайта ни е така, т.е. layout ни е така, имаме header някакъв, header, имаме
фултър и останалото всичко е динамично. Всичко останало е динамично, т.е. съдържанието е динамично. Обаче хедър и фултър се повтарят във всяка една страница, нали така? Сега ще ви покажем как в Laravel можем да си останем с един и същи хедър и фултър на цялата. Първо, нека си направим едно ново, една папка, която ще кръстим Layouts. И тук ще си имаме един layout, който ще се казва примерно Default Blade PHP. И тук пишем няма малко HTML сега. В title-а казваме, че ако имаме title, ще бъде title с тире, в противен случай ще бъде празно. И сайта ни как ще се казва, примерно MyCoolCMS. Примерно MyCoolCMS. Всъщност няма да правим CMS, тъй като е прекалено сложно. Ще си направим телефонен указател. Да, телефонен указател е достатъчно сложен и достатъчно елементарно. Как е телефонен указател на английски? Телефон бул, примерно. Къде си е на кирилица? Телефонен указател. Така. Нека в... Ето тук в AutoController, само за малко ще дадем да се показва Layouts Default. Defined Variable Title. Сега, ето това Defined Variable принципно в PHP се води Notice. И трябва да спрем Notice-а и трябва да видим къде да го спрем. 5.0 Stop Notices. The logger provides 7 in RFC. Не, ни трябва това. Quent. Не, това. Stop error notices. Does not exist. Не това. Окей, я да видим PHP error reporting. Малко грешно го написах, но да. И всъщност ще показваме само важните грешки. И това нещо, този файл ще го бутнем в най-подходящото му място, доколкото помня, беше в Providers, ето тук в Boot. Не, не беше тук. Точно ще видя в някой друг проект къде го спирам. Laravel, Development, App, Providers, App Service, Provider. Всъщност тук при Boot. Тази проверка. Undefined variable. Да, ама не. Не е баш тук мястото в такъв случай. Я да видим environment app environment local. Нека да махна тази проверка, просто да бъде Reporting. Laravel stop notice error reporting level foundation start PHP. Не това. Бъде error reporting 0, обаче нищо няма да се случи. Той имаше кешове и глупости. Да се опитам това нещо да поменя. Не. Става. Я да видим, стигаме ли до тук.
Ясно, той изобщо не стига до тук, до този App Service Provider. Не стига, защо не стига? Я да видим в конзолата, не в конзолата. Къде беше конфигурация? Ето конфигурация. App Service Provider. App Service Provider. Защо не стига до тук? Това е странно, доста при това. App Service Provider. Validator. Тук долу. Той до тук долу не стига това. Дай. Напиши нещо невалидно. И то файл защо не бива зареден, веж? Странно. Ако го бутна в индекс PHP файла, където е изключително неправилно място, напиша register. Кажа error reporting минус 1 или error reporting 0. Е, това е понякога гадното да си програмист, че не знаеш какво се случва. Неща се шупят, други работят. Gear, bootstrap, ама там не е правилно място, това се бутне. Принципно, в старата версия беше правилно в един файл global. Обаче, тук не е там правилното място. Няма да видим. When is App Service Provider loaded? Have you got any ideas? Isn't being loaded. Що това даже е моя код. Sometimes, so delete. Please update your question how your application at app.php. Framework, я да видим сега. Framework, storage. И кой казаха? Framework services.json. След рефреш, в регистър, трябва да се оправи. Да, ама не. Я да направим Valve Storage. Оха. Ей, не, защо го затворих? Десктоп. Е, това е забавното да си програмист, че понякога някои неща се чупят без да знаеш защо. Sessions. Къде стигнем в тази сесия? Нямаме никакви кешове, което е жалко. И да се изтия. Undefined variable title. И в такъв случай ще се наложи да пишем малко по-красиво код. Тоест, вместо да пишем if title, ще напишем и set title. Ако имаме set от заглавие, го показваш. И така. Кажи ли, че оправихме грешката по глупавият начин. Но тя най-голям проблем е, че тая грешка ще продължи да ни се показва в някои случаи. Когато имаме неправилно... Тоест, това не че е неправилно писане на код, въпрос е, че можем да сложим ниво на показване на грешки с error reporting. Обаче, нещо Laravel не иска да го направи. Не иска да зареди файла App Service, където тук всъщност да покаже това error reporting. Като беше. Нека все пак аз да си го запиша. Error reporting. Error reporting.
Тези са недостатъчни. Така. Сега. Нека да си отворим. Има едно нещо, което се казва Bootstrap. Twitter Bootstrap. Което се намира на адрес getbootstrap.com. И от тук можем да си го изтеглим, макар че ми се чини автоматично изтеглено. Не, не ни е автоматично изтеглено. Това ще го изтеглим. Или всъщност направо ще натиснем на Get Started. Ето тези неща ще ги напиша. В HTML хедера направо. Хедър по-скоро. Така, тази тема ми се маха. Този JS отива долу. И изведнъж всичко ще придобие необятна красота. Сега, аз ви казах, че използваме, помните ли си как ни си казваше Template Engine? Blade. На Laravel Template Engine се казваше Blade. Blade Templating, сега ще видим как се правиха темплейти. Защото заето нас ни трябва Yield. И т.е. с Yield казваме, че тук сега в случая ще имаме блок от съдържание. И след това в Register отгоре ще кажем, че Register наследява Layout Layouts Default и в секция Content има този HTML, като този HTML продължава до тук и казваме да спре. И сега като заредим Register и тук имаме View Out Register. Хоп, стана с една идея по-грозна. Всъщност е по-красиво, като да се загледам. Следващото нещо, което е, ще си направим един хедър само набързо. Направо ще отида в Get Bootstrap и ще го копна. Да не си играя в момента да го пиша. Ето така на Vars ни трябва. Или така на Vars ни трябва. Малко е, че те ме още попише. Няма нищо. Няма да умрете от това. Тук ще си напишем... Вместо това ще си напиша URL просто. Тук ще напиша телефонен указател, тъй като така ще, такъв ще ни бъде проекта. И тук ще си направя всъщност навигацията с лита в литата ата. Като навигацията ще ни бъде начало. И начало и ако сме си влезнали в профила, ще имаме. Ако не сме си влезнали, ще имаме вход и регистрация. Ето така. А в противен случай, ако не сме си влезнали, ще имаме и само да ги изтрия тези останалите неща. Ще имаме и други бутони, които след малко ще ги направим. Къде видим какво се получи. Фонен указател. Фонен указател. Обаче нещо се щупи странно. Защо? Начало, вход, регистрация. Що не съм копирал правилно, най-вероятно. Да видим. Така, контейнер fluid. На бар. Аха, да, сложил съм ги в едно ли. А трябва да си в отделни ли. Ето така. И това. Така. И ето вече всичко е наред. Само това нещо ще го сложа да отиде. Да отиде в. Дясно, като ще го сложа в дясно, като използвам класа на var
var-write. И ето начало, вход, регистрация. Но това нека не бъде void, а бъде просто контейнер. И сега тук долу ще си пишем останалите неща. Така. В register имаме div клас, който е контейнер. Това само си ги правим кратки неща за стилизация. Това го копирам, поставям го тук, обновявам. И ето имаме потребителско име, парола. И ето тук отгоре ще имаме ще имам някакъв тайтъл. Нека да видя как се правиха заглавията само. С breadcrumbs не ми трябва. Pagination, label. Patches. Ето page header. С това page header. И всъщност вместо да се повтаря всеки път, ще напиша div class container и тук h1 title. И кажи речи опа, title. Тук само ще направя проверка. Ако имам title, то тогава ми изпълнява този фрагмент от код. По този начин се пише тифове в Blade. И сега, в Welcome Control, а т.е. в Out Controller, тук ще му сложа като втори параметър масив, който ще му подавам даден. Ще му дам title регистрация. И всъщност вижте, тук отгоре в адреса ми се попълва автоматично регистрация и това автоматично тук става регистрация. И така. Сега, нека да направим валидацията. Т.е. като въведа данните, да бъдат валидирани и да бъдат изпращани на метода. Как става това? Първо, нека си направим метода. Като събмитнем форма, каква казахме, че ще бъде? Get или post? Post. Как трябва да ни се казва метода? Как трябва да ни се казва метода? За пост регистрация. Как трябва да ни се казва метода? Логично пост регистр. И от сега като натисна Enter, ни показва празна страница. И тук ще му върна усмивчица. Е, работа. Когато си е get, си е тази. Когато е пост, си ни усмивчицата. Сега, тук трябва да кажем по някакъв начин, че ще се прави валидация. Нека да видим в Laravel как стават валидациите. Пишем Laravel Validation. И тук ни бива ето заредена, само че искаме на 5.0 валидацията. И казваме, имаме някакви валидатор класове. Вариант 1 е с този валидатор клас да бъде направен. Обаче има втори Controller Validation, който е доста по-лесен начин. И всъщност ето тук, от отгоре ще прихванем заявката, ще обработим тази заявка и веднага след това, нали, ще си върнем каквото трябва и можем да си използваме тъй нареченият artisan, който да ни направи това, обаче не помня как се казваше командата, нека напишем просто php artisan и от тук направим request, тъй се нарича заявка. И пишем PHP artisan make request. Make request, примерно register. И register successfully created. Сега се връщаме и в HTTP, т.е. в app HTTP request, ще видим, че имаме register request. Сега, първо имаме два метода, забелязваме. Authorize и rules. В authorize трябва да кажем кога тази заявка може да бъде изпълнявана. Ами когато потребителя се е влезнал в профил. Има един системен клас, който се казва out, който ще си го декларирам тук. И ще кажа, ако потребителят е гост, то тогава това може да се изпълнява. В противен случай не може. Тоест, out guest връща true или false. Ако потребителят е гост, връща какво? True, иначе връща false.
Сега нека да опишем rules, т.е. точно валидационните неща, които ни трябват. Те са описани, ето тук надолу, form request validation, малко по-надолу. Ето тук са описани всичките validation rules. Значи, сега ще ви улесня и директно ще ви кажа какво ни трябва. Първо трябва и трите полета да са ни написани. Затова пишем return username, че ще бъде required. За username какво друго ни трябва? Трябва ни минимална дължина 4 символа. Използваме следващия true, който е min 4. И в базата, да, ние сме му указали максимална дължина 50 символа. Ще напишем max 50. И още едно нещо има, трябва да бъде алфа, мисля, че. Алфа, алфа dash, алфа numeric characters, да. И трябва да бъде алфа dash. Тоест може да бъде с букви от A до Z, може да бъде да съдържа от 1 до 2, може да съдържа тире, може да съдържа долна черта. Тези неща. Следващото поле, което ни е password. Password има required и има единствено минимална дължина, примерно 6 символа. Имаме трето поле, repeat password, което също е required, което също е required и трябва да има същата дължина като password, т.е. да бъде същата стойност като password. И тук използваме, мисля, че same се казваше, да, same като password, т.е. трябва да са password и repeat password да са еднакви. И всъщност сега трябва да извикаме този клас. Как става това? Отиваме в контролера. Тук отгоре пишем, че ще използваме app наклонена http наклонена requests наклонена register. И тук казвам register request. И всъщност сега нека видим какво става. Ако напиша просто Enter, това нещо ме връща към текущата страница. Причината е, че ни връща някакви данни, обаче ние тия данни първо трябва да ги покажем по някакъв начин. Нека видим как става. Controller validation, basic usage ни трябва, може би. Не е basic usage, customizing не е. Working with error messages. За да вземем едно поле, трябва да вземем от messages first. Това е, автоматично се създава такъв, тази променлива messages. И всъщност сега отиваме в register blade. И ето тук отдолу пишем ето така, пишем messages first, случая username. И вижте сега, като потвърдя формата. Опа! Нека да видим какво точно се чупи. You receive a message back instance, which has a variety of convenient methods for working. Така, бла. Authorize true. Така. Messages. Всъщност, не да заредя просто register. Значи, ако напиша if is set messages, то тогава ми показва противно случай нищо. Сега стана, обаче не съвсем. Така да видя в другият проект как го правих. Така малко си помагаме, за да стават по-бързо нещата и да си свършим работата по-бързо. От storage, не от storage, от resources, views, примерно post password, request. Аха, получаваме не messages, а errors. И ето сега като натисна, регистрирай се. И това като го променя вместо на имейл напиша username. И вижте, просто потвърждавам празната форма и получавам съобщение да username field is required. Обаче, забелязваме нещо нередно. Нека да въведа някаква стоеност, примерно аз. И казва да username must be at least 4 characters, т.е. че трябва да е поне 4 символа. Забелязваме, че сайта ни е на български, а пък това ни е на латиница.
Айде набързо да ги променим тези неща. Това става с... В Resources имаме папка lang, в която трябва да се създадем папка, която е bg, в която bg е да си направим файл validation, който validation трябва да бъде PHP файл, който да връща масив със стойности. Които стойности можем да ги вземем от английският му еквивалент. Ето ги всички стойности. Всъщност аз този файл го имам преведен или поне част от него, затова просто ще го копирам. Копирам и ще го поставя тук. Ето lang, bg, validation. Копирам тези неща. Поставям ги тук. И даже тук имам някакви, които са къстъм, които ще ги изтрия. И сега ето като натисна Enter, пак не на английски. Трябва за да дадем на Laravel, че използваме български подразбиране всъщност, така че нормално това да ни се показва. Затова отиваме в config, app, от local го променяме на bg и при Enter, ето, полето трябва да бъде поне 4 символа. Иначе полето е задължително. И когато нямаме никакви проблеми, нищо не връща. Сега, нека ето това. Username, да го напишем и от останалите полета и вижте сега, обаче да го променим, нали, следователно на password и тук на repeat password. Сега. Ако тук напиша някаква парола случайна, validate required, тук съм сгрешил required, съм го написал грешно в register. The repeat password and password must match. Това само трябва да го преведа в validation. Българският validation, само че ми трябва. Same. Ще кажа двете пароли не са падат. Т.е. двете стойности не съвпадат, да. И 15 силни минути още. Не свършваме? Добре. Окей. И отдолу като къстъм поле трябва да напишем. Ей, сега идваме. И тук отдолу пишем repeat password с атрибут т.е. same, ще кажем, че да бъде паролите не съвпадат. Т.е. в къстъм казваме точно определен input, какви неговите стойности как да бъдат преведени. И ето сега, ако тук напиша някаква стойност, ще ми бъде паролите не съвпадат. Т.е. няма да вземе от главното двете стойности не съвпадат, а ще ми вземе от repeat password same паролите не съвпадат. И така, и след като си ги напишем и тези неща, напишем примерно username LikeGeorgiev. Трябва да направим проверка дали потребителското име е заето. Тук има едно в трябва да има в register и тук да кажем, че то трябва да бъде уникално. Обаче трябва да видя каква беше стойността на unique. Тук отдолу ще напишем. Unique, дай ми още. Да, unique, таблица колона, т.е. таблица users, колона username. И вече LikeGeorgiev става. Обаче ако напиша някаква съществуваща, аз пък нямам потребители. И сега, окей, LikeGeorgiev. Пиша си паролата. Повтарям си паролата, натискам регистрирай се. И хоп, вижте, излезе ми празната страница. Т.е. с други думи стигнахме до ето до тук. И всъщност сега просто трябва да вкараме потребителя в базата. Като как се вкарваш потребител? User, create, тук масивче, в което пишем username, input. Input ли беше? Input. Не беше input. От request можем, да. От request. Само че не беше. Тук беше input. Request input
username. Всъщност, нека да видим дали така беше. След тези неща ще ги коментирам и просто ще върна request input. Да, точно така. User request input. Тук password ми е decrypt, т.е. криптирам си я първо. Request input. А това не трябва да става модел? Не. Тук си става. Не, няма, т.е. най-добре е тук, защото всъщност контролера всъщност извиква модела. Модела си се ползва без никакъв проблем. Въпросът е, че самата операция я извиква контролера. И контролера извиква създаването на потребителя. Input, password и всъщност нека да направим проверка. Ето тук ще вземем user и ще направим проверка. Ако имаме потребителско ID, а потребителско ID се връща само когато потребителя е създаден, то тогава връщаме redirect. Само че няма да видя, да видим в... Ето тук в requests, redirect. Как ставаш redirect? Redirect. With input, не with input, redirect като цяло. With message errors. Айде ще си помогна пак от тук. App HTTP controllers auth controller и ето register post register redirect with response data, тоест redirect back, нали така беше. Redirect out login with message with message с нека type да бъде success, тук body да бъде много добре беше тази. Тоест имаме heading, полето, т.е. регистрацията е създадена успешно и body е сега можете да влезете в новия си, т.е. може да влезете в профила си. Удивително. With message type success. Така. Heading body. Нали така. Message. Да. И всъщност сега, като натисна, като обновя страницата, User not found, да, трябва от тук отгоре да напиша use app наклонена user и ме припрати към логин формата. Обаче ако в регистър формата напиша пак Y Георгиев, ще ми каже, че стойността на полето вече е заета. Виждате ли проверката, която направих по-рано? И сега вход единствено трябва да взема и да покажа ето тази грешка. И нека първо да направя с layout extends layouts default section tent. Стигаме додолу, пишем тук stop, не продължава и нататък.
Тук затварям дивът, който сега ще създам, който ще бъде контейнер. Така, страхотно. Тук ще бъде това логин запетайка масивче и ще бъде title вход. Това ще ми бъде потребителско име, това ще ми бъде парола и всъщност кажи речи това е. И сега когато се опитам да си вляза в профила, нека само на този бутон му дам class button default. Тук напиша Олай Георгиев с паролата WASD, натисна вход и тук направя проверка в Alt Controller. Тук направя проверка. Прихвана заявката и направя проверка. Ако, т.е. взема потребителя, user, where username съответства на request input surname и където паролата. Не, всъщност има по-лесен вариант. Нека им използваме authentication класа, тъй като ще стане много по-лесно. Laravel ships into authentication, dbox add-in, controls, бла бла бла, бла бла бла. Menu authentication. Имаме out attempt. Да, директно правим if out attempt. Тоест използваме директно класа им out, който е описан доста подробно тук. Правим проверка. Ако auth attempt с username request input username и парола съответстваща на request input password, то тогава връщаме return redirect до начална страница. И да, в противен случай връщаме redirect до auth login with message, който message копвам тези неща от тук. И вместо success ще бъде danger и ще кажем невалидни данни за вход и тук отдолу ще кажем уверете се дали сте въвели правилни данни за вход. И всъщност сега, като обновя страницата, натисна send, ще ми каже, че това auth не е намерено, затова отгоре трябва да напиша use auth. Тук сега ще ми каже, че argument 1 past must be instance of authenticatable instance of app user. И кажи речи, класът ми user, трябва малко да го попроменя. Ето тук идвам и казвам use authenticatable. It's not a trait. Значи трябва да инстанция. Тоест implements. Class must abstract 5. Нека си помогнем отново. И копирам. Тоест трябва ми
тези неща. Кажи речи. Контракт. Can reset password и това ми трябва. И ето това нещо го поставя тук и всъщност това са ни необходимите неща, които ни трябват, за да ни работи най-накрая юзър нещото. Trade не е намерен. Кабе? Can reset password. А, то пък това не е намерен. Аха, това е в passwords. И тук настроиваме някакви трейтове, namespace-ове и кажи речи сме готови. И ни пренасочва това към home. Да. Сега, нека направя логаут набързо. И ето тук просто напиша route get logout. Всъщност просто out наклонена logout. И тук напиша public function get logout. И напиша, нека да видим как се правише logout. Attempt, това е check, това е via remember. Validate, просто изпълнявам out logout и връщам redirect към out. И сега, когато изпълня out наклонена logout, ще ми върне към login. Нека да бъде with message. Ето такова съобщенице, само че излязохте успешно от профила си. След logout, ето тук ще направим проверка. Само че в... не знам къде. В дефолт е неподходящо. Ако имаме message, я да кажем div class alert alert here message type усмивчица и напиша тук logout отново message и ми го връща request, връща ли ми го? Request ми го връща скоро messages и всъщност трябва да видим как можем да ги прехванем тези заявки. Пак помощ ще взема от тук. Resources use of login layouts messages взимам тук. Аха, да, session has message, вярно, трябва да използваме SSIC. И тук използваме SSIC, очевидно. Has message. Показваш ми сесията. И я да видим logout. Ето излязохте успешно от профила си. А само ще го бутна в един контейнер. Така. Всъщност, сега ако тръгна да въведа грешни данни за вход, то това ще ми каже невалидни данни за вход. Ето съобщението автоматично си излиза. Ако си вляза в профила и Георгиев и с моята си парола, нали ми препрати към home, който все още не сме го направили, обаче после тръгна да излизам от профила си, ме пренасочва към тук и ми казва успешно излязохте от профила си. И така за един час направихме система за вход. Като без тия неща, честно казано, ще пак да не отнеме толкова време.
обаче нямаше да бъде правилно написана. Защото ще да ни отнеме даже и повече време, тъй като щяхме да се занимаваме с MySQL заявки, щяхме да се занимаваме с миксиране на PHP HTML, щяхме да се занимаваме с повторение на код. И не дай си Боже, ако някъде трябва да се сменя кода, всичко трябва да сменяме на всички места. И с MVC направихме система за вход, като другия път ще си направим останалите модули, които вече ще бъдат доста по-лесни за направа. Нека само тук отгоре си променя вместо регистрация, register, и ето тези, всъщност, да, регистрация, вход, регистрация, вход, работи без никакъв проблем. И сега ако реша си направя регистрация с нов акаунт, пренасочва и ме връща съобщение на регистрацията за дадена успешно. Сега може да влезете в профила си и ако се опитам, нека сега да помня дали работи. Работи без никакъв проблем и нека се изляза от профила. И работи. И всъщност така малко по малко правим web приложение, което ще довършим следващия път. И някакви въпроси?